Точно на, на съжаленията, там регрет, прекъснат мен. Даниел Вълчев, искрено и лично в нашето предаване. Здравей! Нямаме такова предаване. Добро утро. Искрено чао, нямаме при предаване, такова. Искрено не. И лично. И Трайчо Трайков преди малко говори много искрено и лично. И преди това Мартин Димитров и съпругата му говори. Добре, задай един личен въпрос да те чуя как ще го направиш. Ами този, за какво пее Франк Синатър всъщност в тая песен, която знам, че ти е любима. Така е, факт. Ами как, за какво? За това, че всеки човек избира сам пътя си. В друг превод прави нещата по неговия си начин. Всеки човек е неповторим в това. Как избира пътя си и как се справя с нещата, които среща по пътя. Кой е твой начин да правиш нещата към юни месец 2012 И рано сутрин в събота да си прави човек самооценка, не знам дали е добре. Еми, не знам то, как да кажа, както казват... Както казват източните мъдреци, човек прави какво трябва, пък като се обърне пътя отзад, той не е отпред. Не знам, ми аз с някои неща се занимавам, винаги съм се занимавал с повече от едно неща и така. Всяка с партийно строителство обаче не си се занимавал, нали? И малко в началото на 2001 година се, всички се занимавахме, помните тогава. Ама сега ми се чува, че по друг начин го правите. Ами по друг начин, защото оказва се, че след 20 и няколко години преход и всякакви чудеси, в България продължава да има един относително стабилен ляв политически субект и нищо извън него. Това според мен не е добре. Е как нищо? Всичко останало е подвижно, всичко останало е сменяемо, много бързо сменяемо при това. И хората, които по една или друга причина търсят друго решение, считат, че правилните решения са не леви за бъдещето на страната, според мен се чувстват непредставени. Така мисля аз поне. Сега, ние да кажем, че утре всъщност е деня, в който гражданското движение България за гражданите какво учредява Софийска структура. България на граждани. Да, да започнем с тази малка корекция. България на гражданите. Иначе за гражданите мнозина претендират, така, че работят. Ние имаме амбицията да бъдем представители на гражданите. Второ да кажа, че всъщност днес ще се събере един инициативен комитет, така както е по закон за политическите партии, от, да цитирам, повече от 50 лица пълнолетни с избирателни права български тук, граждани. Да кажем, че все пак си юрист и не може да се отървеме от това ти качество. За съжаление, и аз дори събота сутрин не мога да се отърва от това, които по всяка вероятност ще приемат една декларация за създаването на новата политическа партия. И надявам се, че на утрешната среща в София госпожа Кунева ще оповести това и ще започнем подготовката на създаването. Не е ли малко избързване, защото предишните сигнали от как да кажем, от вашите среди бяха, че в септември ще се учредява партията. Ими, с малка корекция, както казва и поета, септември ще бъде май. Но като ставим шегата на страна, това са вижданията на повечето хора, които ни подкрепят, имат желание това да се случи бързо, има такава енергия и считаме за правилно тази енергия. Тоест, плана за септември отпада, вие днеска ще вземете решение да вървите към регистрация. Не, за септември просто има друг план. За септември има какъв план. Шегувам се, така е, да. И така, че на Софийската среща надявам се всички тези неща да бъдат обсъдени, да се опубличат, да станат публични и се надяваме на сериозна подкрепа. Ползвам повода да кажа, че срещата е открита. Тя ще се състои от 11 часа в Rainbow Plaza. Това е утре. Това е утре, в 11 часа. И всички, които биха желали да ни подкрепят, да са съпричастни с тази идея, разбира се, са добре дошли. Абсолютно отворено е събитието. Няма никаква формалност в него. Нещо да трябва да се участва по някакъв специфичен начин. Всеки, който би искал, е добре дошъл и ще се радваме на подкрепа. Един човек, когото вие добре познавате, Ахмед Доган,
Силно развито обоняние. Да, със силно развито обоняние. Аз това щях да питам. Каза, че му мирише на избори, на вас нещо да ви мирише. Аз силно се съмнявам в това, че господин Борисов ще реши да отиде на избори, въпреки някои такива, както казваше една моя учителка, подсказки. По-скоро, според мен, става въпрос за следното. Става въпрос за известен знак към европейските институции, в частност към Европейската комисия, че е добре България да получи един положителен доклад специално по правосъдие и вътрешни работи. Знаете, че ние очакваме такъв доклад и че ако не го получи, не е изключено да отиде на избори. Тоест, нещо като опичайте си акъла, казваме по нашия си балкански начин на европейци. Да не станем, примерно, върху Гърция. Да вземем и ние сега тук нещо да почнем да се клатуркаме. Според мен това няма да стане. Не е логично да стане. Аз винаги съм бил на мнение, че едно правителство трябва да се изкарва 4-годишния мандат. Добро, лошо, ние сме си го избрали. То не остана вече. То не остана. В смисъл, за големи реформи, разбира се, и дума не може да става, но тази зима, за съжаление, няма да бъде лека. Това, мисля, че на всеки е ясно. Нито има някакви основания да считаме, че производството ще има кой знае какъв растеж, тъкмо обратното, нито имаме основания да считаме, че безработицата ще намалее. Въпреки тук пак слушам някакви бодри изказвания на министъра на труда и социалната политика. За съжаление, това ще бъде една тежка зима. Правилно е да има правителство, което е парламентарно отговорно и което да си поеме отговорността за това. На вас като бъдеща партия, доколко ви е важна европейската подкрепа? Чуват се слухове, знаете, постоянно, че бившият лидер на НДСВ Симеон Сакскобургготски прави така дипломатическа мисия в Брюксел и настройва, да кажем, либералите срещу България на гражданите. Вие за това сте се насочили надясно. Не знам тези неща дали заслужават сега между сериозни хора и да се обсъждат и да занимаваме публиката с това. Разбира се, никакви такива неща няма и няма как да има. Първо, Симеон е последният човек, който ще работи срещу нещо. Ако гражданите не са разбрали, той винаги е работил за нещо. Сега, другият въпрос е, че оценките може да са различни, но това нещо според мен не бива да се поставя под никакво съмнение. Освен това, това е последният човек, който, по мое мнение, е силно партийно ангажиран, камо ли пък към една или друга конкретна европейска група. По-скоро другия въпрос. Въпросът е, че има много недоволни от това, че ние се идентифицираме като не лява, като всъщност дясна политическа сила. Знаете, че много години се считаше, че има един монопол върху това, кои са десни. И имаше един-двама души, които казва сега, ти си десен, значи другите са леви и така. И всъщност пропукването на този монопол създава дискомфорт на много хора. Съжалявам, че това е така, но време е наистина да се покажат според мен две неща в България. Първо, че не е верно, добре е да се следи какво става в света. Не е верно, че левицата е непременно социално отговорната политическа сила. Това не е верно и в много държави добре се вижда, че едно дясно управление може да бъде по-социално отговорно, отколкото едно ляво. То не раздава пари на бройка или на калпак, както казваме ние. Създава по-сложни схеми, но ефектът, особено борбата с бедността, е много по-забележим. Защо ГЕРБ да не е дясна политическа сила? Аз никому не отричам правото да се самонарича дясна политическа сила. Въпросът е, че трябва да има някакви аргументи за това. Вие ми дадете един аргумент и аз веднага ще съглася с вас. Скотвите да ги изпреварите от дясно, така да се каже. Кажете вие, защо не ги смятате защото, за десни? Защото аз поне не се сещам за такъв аргумент. Ако има, бих се коригирал веднага. Кажете едно дясно нещо, което е направено. Дискутирате ли в България на гражданите конкретни политики на сегашното правителство? Разбира се. Например, анонса от тази седмица за това, че реактора от Белене трябва да отиде в Козлодуй. Имате ли позиция, нямате ли позиция? Давам само пример. В смисъл, може и за
други политики. Вижте, да говорим. Според мен, добре е да малко да се съсредоточим върху тия неща, които правителството може да направи в рамките на хоризонта, който му остава. Иначе ние се наслушахме за това, какво ще стане след 2017, след 2021 година. Да сме живи и здрави, ще видим какво ще стане. Ние повдигнахме миналата седмица, госпожа Кунева направи пресконференция с други наши колеги, Йонко Грозев, Мария Дивизиева и така нататък, които, Ангеличен, които според мен повдигнаха един много важен въпрос. И това е въпроса за честността на изборите. Пред това е големия въпрос. Какво ще стане с реактора? Деца казват, да сме живи и здрави, ще видим. Въобще има ли го този реактор, няма ли го? Става ли, не става ли? Това са все едни неща, които допускам, че на повечето хора не са им ясни. И на мен много не ми е ясен. Въпросът ми е по-общ. То е доколко ще се позиционирате наистина като альтернатива на това управление. Ние ще се позиционираме. Ето давам ви един пример с изборите. Много прост пример. В България вие знаете, че има отдавна един въпрос и той е с коректността на избирателните списъци. По мнение на различни експерти, между 1 000 000 и 1 200 000 имена в повече има от списъците от реално съществуващите хора. Това е една почти управляваща политическа сила, реално. Това е практически една сила, която, значи, може несъществуващите, така скажеш, да спечелят избори. Точно така. Сега, това въпрос ли е според вас? Според мен? Голям въпрос, огромен, тежък въпрос. И някакси ние няма как да сме щастливи и въобще никой гражданин не бива да е спокоен от това, че по този начин могат да се решават нещата. Ама това е въпрос отвъд лявото и дясното, докато за АЕЦ Белене не е отвъд лявото и дясното. Това е въпрос за базис. Там вие преподахте едно време основи за основа и на държавата е правото, ми преподахте едно време. Това за честността, нали, дали да имаме честни избори, би трябвало да, нали, и БСП да са на тази позиция. И не е ляво и дясно. Той с енергетиката не бих казал, че е съвсем ляво-десен въпрос, защото това е по-скоро за общо геополитическо позициониране. Тук става въпрос дали по-скоро сме европейски евроатлантически ориентирани или пък търсиме някакъв баланс в отношенията с Русия, което не мисля, че е напълно ляво-дясно, но колко ти писах себе на? Колко да сте ми писал, господин Вълчев? Добре. Колкото трябваше ми писахте. Добре. Значи този въпрос не е бил актуален тогава. Но въпросът за избирателните списъци, за професионалната изборна администрация, за електронното гласуване, според мен са изключително тежки въпроси. И те заслужават поне да бъдат обсъдени. Това наистина е въпрос. Ето сега втори въпрос, понеже питате за настоящото правителство. Аз съм последният човек, който може да бъде обвинен сигурно в това, че, нали, ходи и казва, нали, много съм недоволен, нали, тези и така, така. Обаче има някакви неща, които не могат да не правят впечатление на човек. Един такъв, според мен, важен въпрос е въпрос сега с Висшия съдебен съвет. Вие, нали, помните, че 3 години поред това правителство не харесва Висшия съдебен съвет. Ма то не бяха критики, не беше чудо. Такива са Косио Черния, Митко Белия, не знам кой. Който и да е. И в обществото създаде едно усещане, аз трябва да призная не напълно неоснователно, че всъщност този Висшия съдебен съвет няма моралното право да извършва действията, които по закон трябва да извършва. И сега изведнъж се приема закон, който му дава възможност той да определи новия главен прокурор. Сега как ви се вижда тази работа? Разграничиха се всички от миналата събота насам. Тео на ден го гласуваха. Човек се разграничава от нещо в парламента, като не гласува. Като не гласува. Или като гласува, съответно това са две. Как можеш да подкрепиш един закон и след това да излезеш нахално в телевизора и да кажеш, всъщност, нали, аз не го подкрепям. И как ти си го гласувал, как не го подкрепиш? Последен въпрос. Ви ли е страх да взимате в партията хора, които повече от един път са си сменили политическата сила? Сега, според мен, въпросът за това кой как се позиционира е дълбоко личен въпрос. В България толкова много неща се смениха, че аз не мисля, че е толкова страшно човек да си смени политическа сила, стига да не си смене базовите убеждения. А такива случаи в България за хора, които не са си сменили политическата сила
Но са се сменили убежденията, има. Сега ще дам един пример за обратното. Колегите, ако имате преди тези, които ни подкрепиха в страна на Демократи за силна България... Не, други, повече от един път казаха. Тоест през две партии са минали, те само през една. Но няма значение, вие го обяснихте. Не ги следя човек по човек, всеки е свободен. Но исках да кажа, че има такива случаи. Самия господин Костов напусна СДС и направи Демократи за силна България. Сега аз не мога да кажа, че това е човек, който се е сменил възглед. Не, питам, нали, защото знаете, НДСВ се разпадна на много, какво се казва, на много части се разпадна по различни линии. Не ви ли е някакси опит, страх от такива неща? Внимавате ли сега? Знаете какво беше там? Стела Банкова, Тошо Пайков, Весела Драганова, Новото време... Ние ще се опитаме да направим ти все пак едни спомени. Едни рано сутрин нахлуха спомени. Да. Ние ще се опитаме да направим все пак първо, да държим всички позиции отворени в този нов политически проект, защото много е важно да има известна състезателност вътре между хората, които участват, така, защото най-доброто да излиза напред. В България такива системи, за съжаление, не винаги има и, за съжаление, не винаги най-успешните хора вървят напред. Ще се опитаме да направим това. Второто нещо, сега, според мен хората трябва да се оценяват индивидуално. Просто така да направим общия извод, че тези са маскари, пък у нези, които не са членували, са много хубави, и това няма да бъде според мен правилно и почтено. Все пак опитваме се да каним хора, които, поне огромното количество хора, които наистина нямат политически опит, не са се занимавали активно с политика, но са имали активна гражданска позиция. За съжаление, не всички хора обаче им се занимават, да ви кажа, с това. И самата, с извинение, медийна среда много не предполага да кани нормални хора в публичния живот. Вие виждате какво става. Който малко повдигне глава и има една, не ви така... прекъсвам заради медийната среда, да не си помислите. Да. Просто времето ни свърши. Ние много ви благодарим. Следим ви много отблизо какво правите. Ще го имам. Обявяваме преди реклами, а след рекламите разговор. Колко реклами може да издържи зрителя? Точно така.